Военна академия участва в проекта за уеб-базирано дистанционно обучение на управленски кадри в областта на сигурността и отбраната. Въвежда се дистанционна форма на обучение на магистърската специалност въздухоплаване и сигурност на въздушното пространство. Изучават се системните и правни аспекти на сигурността на въздухоплаването и управлението на въздушното пространство. Анализират се рисковете и заплахите в сферата на въздухоплаването. Академията осигурява електронен достъп до всички лекции по специалността и необходимата литература. Придобиване на необходимите компетенции на персонала и изисквания от авиационния бизнес на европейско ниво. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз.